Фонд Земеделие най-накрая влезе в новата ера. Ерата на сателитите и на по-прецизният контрол на земеделските производители. Всичко това се случва чрез новата система за мониторинг на площ, чието внедряване започна уж преди 6 години и завърши едва миналата година, под натиска на изтичащите срокове по еврорегламентите. Периодичните снимки от космоса би трябвало да дават точна информация за това кой, колко и как е обработвал земята. И спрямо това субсидиите да се плащат за реално свършена работа. Но дали държавата реално свърши своята, преди да изисква от земеделците? Тази нива е обработваема и миналата година е била засята с овес. В продължение на няколко месеца сателитите надлежно правят снимки и като че ли нищо не може да се обърка. Но малко преди нова година собственикът и Апостол Евтимов е попарен от лоша новина. Системата е засякла някаква площ, която е останала непроменена през месеците на земеделска обработка. Системата я нарича площ с постоянен характер. Никой не обясняваше какви са тези площи с постоянен характер. Няма, не е описано какво се включва или какво не се включва в тях. И когато ние чертаяхме, нямаше никакъв проблем. Системата ни допусна, ние си начертахме площи. В случая тези 100 квадрата от общо 220 декара парцел не са били обработвани според сателитните изображения. Абсолютно вярно, впрочем, защото там е оградата с съседния имот. И е очевидно, че системата по грешка е навлязла в обработваемата нива, декларирана от Апостол. И излиза, че той е излъгал и трябва да бъде наказан. В случая санкцията е драстична. Ако имаш площи с постоянен характер, в моя случай да кажем 100 квадрата, пада ми целият парцел 220 декара, не го признават, но понеже този парцел 220 декара е по-голям от 20% от цялото ми стопанство, ми пада и цялото стопанство. И в случая ме изключих, аз вече не съм реално земеделски производител. С подобна коледна изненада е зашеметен и собственикът на съседната овощна градина. И тук системата е разпознала необработвана площ, в случая селскостопански навес, но е очертала по-голяма площ – 400 квадрата в нива от 150 декара. И това урязва половината от субсидията на Емил Ивчев. След много мъки се добрахме до информацията, че са ни урязали и ни водят като наддеклариран парцел от около 150 декара. Освен това, понеже е повече от 20% от площта на стопанството, по коефициент от 2,5 да кажем го умножават и съответно не ни е преведена субсидията за по-голямата част от стопанството. За една незначителна площ, пак казвам. Двамата фермери не са единствените потърпевши от подобни грешки. Непрекъснато излизат нови и нови, които също се оказва, че няма да получат субсидии, въпреки тежкия сезон и непредвидимите стъпки на времето и политиците. Като несъответстващи с декларацията бяха установени 11 700 парцела от общо приблизително 1 113 000 парцели влезли в системата. Това е около 1%. Колко много? 1% от площа, но в случая на 5000 земеделци, от общо регистрирани 60 000. Или от най-ощетените по принцип, тези с малки стопанства, където се отглеждат най-вече плодове и зеленчуци за родния пазар. Така че зад статистиката на Държавен фонд Земеделие стои голям процент стопанства и много загубени, жизнено важни за тях плащания. На първо четене, ако ми е 350 декара стопанството, по 18 лева сметнете го колко пари става въпрос това. И това е само на едно там за следващото. И как да сме ние конкурентни? Аз как да си продавам сега черешите или там друга продукция с тези от Молдова, с Украина? Аз трябва да излезе на ни пазари, където те имат субсидиране, аз нямам субсидиране. 1 милиард и 58 милиона лева са плащанията по европрограми за миналата година. Но регламентът е така направен, че ако се засекат несъответствия в обработваемата земя, земеделецът губи субсидията си за целия парцел. А ако конкретният имот е по-голям, може изобщо да не получи плащане. Това пък води до сериозни последствия за земеделските производители. От Държавен фонд Земеделие следват плътно буквата на закона и на този етап не смятат да правят корекции. Ние прилагаме просто законодателството и законодателството е такова, каквото е. И този срок няма как да бъде предефиниран
вече е твърде късно да бъде предефиниран. Дори и да не беше, не считам, че някой щеше да предприеме нещо, след като са били информирани и са решили да не се възползват от правото си на реакция. Земеделските производители вече са имали срок за обжалване на решенията на системата. Резултатите от работата на сателита е визуализирана в таблица по метода на светофара – зелено, жълто и червено. А това дали даден критерий е покрит с да и не. Но проблемът е, че фермерите не са разчели правилно таблицата и не са знаели, че трябва да обжалват. Първият срок, който системата за мониторинг позволява, не съм жалил, защото аз не виждах да света в червено, не виждах проблем. Системата не ми каже, че имам проблем. Аз за проблема разбрах, след като не ми изплатиха субсидията. Никой не обясни на тези хора, че ако те не обжалват тази констатация, че има такава площ опожарена или пък с постоянен характер от някаква малка структура, 100-200 квадрата декар, то няма да им бъде признат целият парцел. И при тази ситуация има хора с парцели дори по 50-100, дори имаме случаи на 600 декара, които не са признати заради 100-200 квадрата в тях, които хората не са обжалвали или пък са обжалвали, но жалбата им не е била приета. Ние когато ги изчерпетаваме, ние не сме геодезисти. Ние очертаваме по една сателитна снимка, нали, горе-долу на око. Как ние от 550 декара да имаме разминаване 100, 200 или 300 квадрата и това да ни уреже цялата или половината субсидия? Още повече, че ни беше обяснено, че те не само няма да си получат средствата за този парцел, а той ще се счита наддеклариран, т.е. тези средства ще се удвоят. И така се получава, че хора дори не са взели нито една стотинка, защото целите им заявления падат заради един такъв голям парцел с някаква малка структура вътре, някаква малка площ, евентуално несъответствие. От Държавен фонд Земеделие контрираха, че са провели обучение, снимали са разяснителни видеа, а и самата система е давала инструкции. Към всяка колонка имаше допълнително разяснение. Ние направихме видео обучително, където точно тези колони са единственото нещо, на което обръщаме изрично внимание и показваме какво означава. Имайте предвид, че когато въпросът е наличие на опожарени площи, там пише да. Да, ама не, контрираха пък браншовите земеделски организации и доказаха с конкретен пример как системата може да заблуди фермерите. За условията за допустимост, за които е изписано зелен, жълт или неприложимо, не е необходимо да се изразява несъгласие. И все още го има и хората не са го направили. И в един момент се оказва, че е трябвало да го направят. В крайна сметка грешки стават, бяха принудени да признаят от фонда. И анонсираната като автоматизирана система се оказа, че трябва да се коригира ръчно. Като всяка система, тя не е лишена от грешки. Разбира се, когато правиш нещо автоматизирано, логично е да се допускат грешки. И тук идва ролята на активното участие на фермерите. Да може те да ни кажат, тук системата ви не е права, прегледайте. Фонд Земеделие пусна няколко новини по темата, разяснителни, в които изрично подчерта, че ако не сте съгласни с резултатите от системата и смятате, че това е грешка на системата, просто да поставят една отметка, не съм съгласен. Не се изискваше нищо друго от тях, освен да посочат не съм съгласен. Но и в Държавен фонд Земеделие трябва да са наясно, че за да общуваш с системата, трябва да боравиш умело с компютър. Умение, което не е в стихията за голяма част от фермерите. Факт, който става причина една на пръв поглед практична система да превърне компотите в компютри. За мен това е прекалено сложно направено. Прекалено сложно. Това не е работа за нормалните хора. Средностатистическия земеделец. За хората, които не работят с компютри, не са запознати с работата с такива програми, това е невъзможно. Последната година върху земеделските производители толкова голяма административна тежест се наложи с промени в наредби, хиляди неща, дребни, но те товарят земеделските производители. В един момент земеделският производител се оказва, че трябва да стои в един офис, да изготвя документи, да ходи до различни административни инстанции, а кой ще произвежда на полето, не се знае.
Действително, фермерите са минали някакво обучение, но на теория. Но в практиката никой не ги е учил. Както не можеш да станеш шофьор само с листовки. Може и да бъркат, но и системата не е безгрешна. И урязаните субсидии са прекомерно наказание, което води до разрушителни последствия за фермерите. Не мога да повярвам, че има държава, която може да накаже човек с 1000 декара заради 100 квадратни метра. Не мога да повярвам. Не знам как са в другите държави. Знам, че в другите държави просто фокуса на администрацията как да помогне на земеделците, не как постоянно да им създава някакви нови изненади и проблеми, както сега се случва. Ние бяхме посочили телефони за гореща връзка, бяхме на разположение непрекъснато. Няма на някой да не сме вдигнали, да не сме помогнали, да не сме обяснили. Тази система би била полезна, ако наистина работи изправно и съответно някой контролира да работи в полза все пак, не в ущърп на земеделските производители, съответно и на обществото. Ние не сме заинтересовани от това да ни им плащаме. В същото време обаче трябва да гарантираме, че плащането е правомерно, за да може да ни възстановят парите. Ако не ни възстановят парите, те ще останат най-вероятно за сметка на националния бюджет. В хаос не може да стават нещата. И без подкрепата на държавата, не говоря финансово. Тук значи, ние като чуваме за земеделие и разбираме пари, подпомагане, субсидиране. Не, преди всичко няма политики. Няма политики, няма политики. Системата за мониторинг на площ би трябвало да пресече злоупотребите. И не би трябвало да е толкова безапелационна към очевидни грешки на иначе изрядни фермери. Още повече, че те за първи път се сблъскват с нея. Объркването е очаквано и е трябвало да се предвиди период на толеранс. Ако, разбира се, системата не беше толкова закъсняла, за да се налага сега администрацията да се оправдава с срокове и европейски регламенти. Защото ударът по фермерите бие по обществения интерес. И сега държавата е длъжна да намери компромис, защото последните години са затворени 300 000 стопанства и на това трябва да се сложи край.